Влизаш в една автокъща и казваш, искам кола. Продавачът те пита, семейен автомобил за работа, за каква работа или спортен автомобил, за да се забавлявате. И ти ме отговаряш, просто кола. Точно така звучат и много разговори за имоти. Искам апартамент. Да, ама за живеене или за инвестиция. Това са два напълно различни свята и все едно да сравняваш домашни пантофи с маратонки за маратон. И двете са обувки, но ако ги размениш, резултат ще е меко казано комичен. Проблемът е, че много хора ги смесват, взимат решение на база усещане, реклама или чуждо мнение и после се чудят защо резултата не е такъв, какъвто са си представили. Маска, очила, много е важно. Здравейте, Ивайло Шиндеров от агенция за недвижими имоти и Мотико, и в това видео ще ви покажа къде са основните разлики между покупка за живеене и покупка за инвестиция. Как да мислиш по-ясно, как да взимаш решения, които да работят за теб, а не срещу теб. Първа точка. Мисленето. Домът се избира със сърце, инвестицията с глава. Когато купуваш имот за живеене, неизбежно мислиш емоционално. И защото си представяш ежедневието си вътре, къде ще пиеш кафето сутринта, къде ще бъде масата за вечеря, как ще се изглежда пространството, в което ще прекараш голяма част от времето си. Това е напълно естествено, защото домът не е просто актив, а място, което трябва да ти носи спокойствие и усещане за принадлежност. Тук имотата не е враг, тя е част от правилното решение, стига да не надхвърля реалният ти бюджет и възможностите. При инвестицията обаче логиката трябва да е различна, защото тук не купуваш пространство за себе си, а инструмент, който трябва да носи доход и стойност във времето. Вместо да се питаш дали ти харесва гледката или разпределението, трябва да се питаш дали пазара ще го хареса, дали ще има търсене и дали ще се отдава или продава лесно и дали числата излизат. Много хора правят грешката да купят инвестиционен имот, който им допада лично, без да проверяват дали реално работи като актив, който е все едно да отвориш бизнес, защото харесваш продукта, а не защото има клиенти за този продукт. Втора точка. Локацията. Личен комфорт срещу пазарна логика. Когато търсиш жилище за себе си, локацията обикновено се избира според удобство и начинът на живот. Близо до работа, училище, детска градина, транспорт, паркове, магазини и всички онези малки детайли, които правят ежедневието ти по-лесно и по-приятно. Това е логично, защото ти купуваш среда, в която ще живееш и не просто квадратни метри. При инвестицията обаче локацията се оценява чрез очите на пазара, не през личните предпочитания. Тук има значение къде има стабилно търсене, къде има развитие на инфраструктурата, къде се концентрира работните места, университетите, бизнес зони и къде ликвидността е по-висока. Един квартал може да бъде прекрасен за живеене и тих и зелен, но слаб като инвестиция, защото няма достатъчно движение на наематели или купувачи. Докато друг квартал може да не е мечтата ти за личен дом, но да носи стабилна доходност. Трета точка. Парите. Какво можеш да си позволиш, срещу какво реално печелиш? При покупка за живеене хората често мислят в рамките на месечната си вноска, общия бюджет и нивото на комфорт, което искат да постигнат. Като понякога са склонни да направят малки компромиси в финансовата си логика, защото усещането за собствен дом има силна емоционална стойност. Това не е непременно грешно, стига да е осъзнато и да не води до прекомерно финансово напрежение. При инвестиции обаче фокусът трябва да е върху възвръщаемостта. При инвестиции обаче фокусът трябва да е върху доходността. Колко пари влизат, какви са реалните разходи, какъв е чистия доход и за колко време инвестицията се изплаща. Имотът може да изглежда впечатляващо, но ако доходността е слаба, той не изпълнява основната си функция като инвестиция. Това е като да имаш единственият ти автомобил да е спортен, двувратен с 2 места, а ти да имаш жена и 3 деца. Общо взето имаш нещо, но то не ти върши работа. Четвърто, ремонта и визията. Личен вкус срещу пазарна универсалност. Когато завеждаш дом за себе си, ти изразяваш личен си стил, предпочитание и характер, като често избираш решения, които да те радват, дори и да не са най-практичните или най-универсалните. Това е част от удоволствието да имаш собствен дом. При инвестиционния имот обаче целта не е да впечатлиш себе си, а да отговориш на очакванията на възможно най-широк кръг от хора. Неутралните цветове, функционалността, разпределението и лесната поддръжка обикновено работят по-добре от смелите дизайнерски решения, защото пазарът плаща за удобство и практичност, а не за личен вкус. 5. Времеви хоризонт и стратегия. Когато купуваш дом, обикновено мислиш с дългосрочен план. Къде ще живееш след 5 или след 10 години, как ще си промени семейството ти, от какво точно има нужда, близост до работа, училища, детски градини, транспорт, паркове, магазини. Това ти дава стабилност и сигурност. Инвестицията обаче винаги трябва да има ясна стратегия. Дали целта е доход от наем, капиталов ръст
препродажба или комбинация от няколко подхода, защото без план инвестиция се превръща в игра на шанс. Това е разликата между пътуване с ясна дестинация и маршрут или просто да караш без посока, надявайки се да стигнеш до интересно място. Когато ясно си отговориш на въпроса дали купуваш за живеене или инвестиция, решенията стават логични и очакванията по-реалистични, а рискът по-управляем. Най-честата грешка е да се опиташ да направиш един имот едновременно перфектен дом и перфектна инвестиция, защото в повечето случаи това води до компромиси и разочарование. Правилният подход е да знаеш каква е целта и да подредиш всички решения около нея. Днешното видео беше основата. Темата за покупка за живеене или покупка за инвестиция е много по-дълбока, отколкото може да се събере в това видео. В следващите видеа ще разделим темата на две. Едното ще бъде изцяло посветено за покупката за живеене и всички фактори, които влияят за качеството ти на живот, а другото ще бъде фокусирано върху инвестицията. Доходност, локации, стратегии и реални сценарии. Ако ви е харесало видеото, може да му ударите един палец. Можете да се абонирате за канала и може да ударите камбанката, за да получавате нотификации в момента, в който пуснем ново видео. А ако си в процес на избор и искаш да погледнеш конкретната ситуация по-ясно и спокойно, винаги можеш да се свържеш с нас и да обсъдим възможните варианти професионално. Това е за това видео. Всичко добро ви желая и лек ден!